Велики! Днес правителството на тримата шишковци урежда за народа тържества! Побързайте да отидете на 14-тия пазар! Там ще има зрелища, развлечения, представления! Побързайте! Сещате ли се какво означава това, Тибул? Те искат да отклонят вниманието на народа, докато екзекутират бунтовниците. Шшшт! Моля ви се, господин доктор Гаспар, не ме назовавайте по име. А, вие сте вече черен като истински негър и никой от шпионите на тримата шишковци не може да ви познае. О, добър ден, господин доктор Гаспар. Накъде сте се запътили? Бързаме с мой приятел за 14-тия пазар, госпожо. Там има народни увеселения. О, жалко. Пътищата ни са различни. Аз бързам за двореца. Тримата шишковци дават тържествена закуска по повод сполучливото потушаване на вчерашния бунт. Слава богу, предводителят на бунтовниците, уражейният майстор Просперо, е заловен. Макар, че гимнастика типо избяга. Довиждане, докторе. Да побързаме, приятели. Ние тримата шишковци сме силни и могъщи. Всичко е наше. Аз, първият шишко, притежавам всичкото жито, което ражда нашата земя. На мен, вторият шишко, принадлежат въглищата. А аз, третият, владея желязото. Ние сме по-богати от всички. Най-богатият човек в страната е победен от нас. С нашето злато ние можем да купим всичко, което поискаме. Какво чувам? Не плаче ли наследникът Тути? Защо плаче наследникът Тути? Кой разплака наследникът Тути? Куклата ми! Моята чудна кукла се счупи! Развалиха ми куклата! Гвардейците намушкаха куклата ми със сабите си. Какво? Гвардейците намушкаха със саби куклата на наследника Тути? Това не може да бъде. Да се прекрати тържеството. Да се отложат всички дела. Да се свика съветът. Всички съдии. Всички министри. Всички палачи. Да се отмени днешната екзекуция. В двореца има измяна. Останахме само свои хора. Нека наследникът Тути разкаже какво и как се е случило. Аз си седях на тревата в парка и куклата седеше до мен. Ние искахме да стане слънчево затъмнение. То е много интересно. Вчера четох в една книга. Когато става затъмнение, денем се появяват звезди. Ние седяхме с куклата. Моята кукла. Те я намушкаха. Върнете ми куклата! Къде е бил в това време възпитателят на наследника Тути? Всичко стана изведнъж. Какво стана? Аз се намирах недалеч от наследника Тути и неговата кукла. Седях на слънцето вирнал нос, на носа ми излязла пъпка. Аз мислех, че слънчевите лъчи ще ми помогна да се отърва от некрасивата пъпка и изведнъж се появиха гвардейците. Те бяха 12 души. Приказваха възбудено за нещо. Единият от тях каза, като сочеше наследника Тути. Ето, тук седи вълчето. Трите тлъсти свини отглеждат вълче. Кои са тия три тлъсти свини? Гвардейците заобиколиха наследника Тути. Те казаха, трите свини възпитават желязно вълче. Изтръгнали са му сърцето, за да расте зъл, безсърдечен, жесток, с омраза към хората. Когато пукнат трите свини, вълчето ще заеме тяхното място. Защо вие не прекратихте тези ужасни приказки? Не се ли досетихте, че те са изменници, минали на страната на народа? Да, видях това, но се страхувах от тях. Те бяха много възбудени. Аз нямах никакво оръжие, освен пъпката.
те бяха хванали дръжките на сабите. Готови на всичко. Погледнете, каза единият от тях. Вълчето играе с кукла. Не го пускат при живи деца. Кукла с пружина са му дали за другар. Тогава друг гвардеец измъкна сабите си и я заби в куклата. Другите направиха същото. Къде са изменниците? Те хвърлиха куклата и избягаха. Викаха: да живее оръжейният майстор Просперо, да живее гимнастикът Тибул, долу тримата шишковци. Когато те си отидоха, аз взех куклата, но наследникът Тути не се успокои. Тя е умряла! Тя е умряла! Скръпта на наследника Тути няма граници. Трябва на всяка цена да се поправи куклата. Е, може да се купи друга. Наследникът Тути не иска друга кукла. Но кой може да поправи тази кукла? Сетих се. Ние забравихме, че в града живее доктор Гаспар Арнери. Този човек може да направи всичко. Той ще поправи куклата на наследника Тути. Не помните ли песента? Как се снема месец и звезди, как от камък мляко, мляко се цеди, как се хваща за опашка звяр, знае само докторът Гаспар. Капитан Бонавентура, намерете незабавно доктор Гаспар Арнери, връчете му нашата заповед и куклата на наследника Тути и го предупредете. Утре сутринта куклата да бъде тук в пълна изправност. Граждани, гражданки! Позволете ми да ви поздравя с радостното събитие! Днес палачите на нашите мили розови трима шишковци ще отсекат главите на подлите бунтовници! А какво стана, Тибул? Не видяхте ли, господин докторе? Един работник хвърли недоядената си питка и затвори устата на клоуна. Добър ден, господин доктор. Добър ден, господин Дон Диего. Каква е тази пъстра тълпа от хора? Тримата шишковци наеха 100 актьора, за да играят днес по площадите и с играта си по всякакъв начин да възхваляват властта на богаташите и лакомците и заедно с това да чернят бунтовниците, уражейният майстор Просперо и гимнастикът Тибул. Те събраха всички фокусници, укротители, клоуни, ездачки, танцори. На всички дадоха много пари. Нима всички актьори се съгласиха да възхваляват тримата шишковци? Затова не бива да се приказва. Ще ни арестуват. Да видим всичко сами, господин докторе. Представя жалка гледка, сега Просперо хванат. Лежи в желязна клетка с нашийник великанът. Подобно три торби с брашно лежат три шишковци ведно. Единичка грижа имат те, торбухът им да порасте. Бледнейте, шишковци, пред нас. Дошъл е сетният ви час. Бледнейте, шишковци, пред нас. Дошъл е сетният ви час. Заповядайте в театро Троянски кон! Заповядайте в театро Троянски кон! Представлението започва! Специално за днешния празник поканихме бореца Лапитупа! Борецът Лапитупа ще покаже чудесата на своята сила! Какъв грамаден мъж! Шути и навежда глава като мък! Мускулите му играят под кожата като зайчета, погълнати от боа! Ау, леле, какви грамадни гири! Дигна ги! Колко искри схръкнаха! Както аз сплесках тия гири, така тримата шишковци ще щупят главите на уражейния майстор Просперо и на гимнастика Тибула. Какво казваш? Не се издавай, Тибул. Казвам черно, че така чело в чело.
тримата шишковци ще струшат главите на оръжейния майстор Просперо и на гимнастика Тибул. Ей ти, лапитупа! Кой ти даде право да се гавриш с народа? Аз те познавам. Ти си син на ковач. Баща ти вече грохнал старец и до сега работи. Сестра ти е перачка. Пере дрехите на богаташите. Може би вчера вардейците са я застреляли. А ти... ти си предател! Махай се от тук! Кой си ти вече да ми заповядваш, бе? Аз се те познавам. Ти си дявол, черен дявол! Махай се! Ще броя до три. Едно... две... Дявол! Избяга! Така народът ще прогони и тримата шишковца. Чакайте, бе, хора! Кой е той? Кой е този негър? Не виждате ли, че ни лъжат? Този негър е също такъв актьор, какъвто е и борецът Лапитопа. От една банда са. И той е получил пари от тримата шишковци. Той се изплаши, че ще набием другаря му и ни изигра този номер. А как сме Пръсти го! Стойте! Аз съм гимнастика Тибул. А защо си черен? Затова попитайте доктор Гаспар Арнери. Чакайте. Разбира се, че това е Тибул. Аз промених цвета на кожата му, защото гвардейците на тримата шишковци го търсят да го убият. А той наистина прилича на Тибул. А, променил цвета на кожата му. Това може ли да се Аз съм капитан Бонавентура от дворцовата гвардия на тримата шишковци. Покажете ми къщата на доктор Гаспар Арнери. Аз съм тук. Кой ме търси? Нося заповед за вас. Прочетете я. До господин доктор Гаспар Арнери, Държавният съвет и правителството на тримата шишковци ви заповядва да поправите куклата на наследника Тути до утре. В случай, че куклата придобие предишния си здрав и жив вид, ще ви бъде дадена награда, каквато пожелаете. В случай, че не изпълните заповедта, заплашва ви строго наказание. Ето куклата. Вземете я. Да, но моето изкуство може да се окаже безсилно. Страхувам се. Такъв кратък срок не мога да обещая. Без приказки, куклата трябва да бъде съживена до утре. Такава е волята на тримата шишковци. Или вие отказвате да се подчините на тяхната заповед? Вземете куклата и утре сутринта я донесете. Кой ли се е осмелил да намушка с сабля куклата на наследника Тути? Ха. Чудна кукла. Тя прилича по-скоро на момиченце, превърнато в кукла. Къде ли съм виждал това бледо личице? Тези внимателни очи, тези къси, разчорлени косички. Кога, къде? Как се казваш, кукло? Мълчиш? Я да видим. Аха. Разбрах тайната на твоят механизъм. Пукнало се е главното запчато колело и не може да върви. Аз имам от същата сплав, но тя се обработва след като 2 дни и 2 нощи се държи в сярна киселина. А тримата шишковци искат ти да си готова утре сутринта. Какво да правя? Ей, Коларио, спри! Карай бързо в двореца на тримата шишковци. Стой! Връщай се! Аз трябва да отида в двореца на тримата шишковци. Заповедта на тримата шишковци е никой да не се приближава до двореца. В града има вълнение. Аз съм доктор Гаспар Арнери. Доктор Гаспар Арнери не скита тая нощ по пътищата, старче. Той поправя куклата на наследника Тути. Точно за това искам да вляза в двореца, клетнико. Аз не съм клетник. Аз съм началникът на караула, капитан Цереп. Арестувам ви. Как смеете?
Не виждате ли куклата на наследника Тути? Коларио, покажете куклата. А, няма ли? По пътя аз бях задрямал и куклата е паднала от колата. Ще се върна да я потърся. Коларио, ти си свободен. Да, разбира се, избягала е. Чудната кукла, която толкова прилича на момиченце, е избягала. Тя е била жива, аз веднага забелязах. Впрочем, това не намалява вината ми пред тримата шишковци. Откъде идва тази миризма на печено? Овнешко печено с лук. Както не съм обядвал днес... Кой чука? Доктор Гаспар Арнери. Заповядайте, господин докторе. Много мило от ваша страна. Добре дошли в театрото на Чичо Присак. Как попаднахте тук? Ние днес едва ми избягахме от гвардейците. Търсиха Тибул. Аз съм клоунът Август. Дежурен съм тази вечер. Току-що приготвих за вечеря малко овнешко с лук. Заповядайте да хапнем. О, благодаря ви. Много съм ви задължен. Моля. Аз съм ваш длъжник. Помните ли миналата пролет, когато давахме представление на пазаря на Волския дроб? Моето момиченце изпя песента за баницата, която предпочела да изгори в печката, отколкото да попадне в стомаха на дебелия дворянин, а една знатна дама, старица, се убити и заповяда на дългоносите си слуги да издърпат ушите на моето момиченце. Вие се намесихте и изгонихте слугите. Аз смътно се спомням. Ако не бяхте вие, моето момиченце щеше да пострада. Кое е вашето момиченце? О, това е дълга история. А в баничка, баничка съм със пълнеш, със вид прекрасен, много свеж. Але не искам да съм дар, да съм дар за глупака господа. За глупака господа. Ти печице гори, гори и цялата ме почерни, за да съм аз горчива и грозна, и тръпчива. Аз баничка съм, се спълнеш, с вид прекрасен и много свеж. Але не искам да съм дар, да съм дар за глупака, господа. Добър вечер, господин доктор Гаспар. Спомнихте ли си песента за баницата? Дявол да го вземе. Чудо. Какво ти чудо? Аз, доктор Гаспар, прекрасно знае, че чудеса не стават. Това е просто измама. Куклата е била жива и когато аз имах непредпазливостта да заспя, тя е избягала като непослушно момиче. Няма защо да ми пеете песничката за баницата. Това не намалява вашата вина. Каква вина? Аз съм слуг. Не ме ли помните? Слуг? Вие не сте ли куклата на наследника Тути? Каква кукла? Аз съм обикновено момиче. Вие се преструвате. Добър вечер, докторе. Тибул! Радвам се, че сте се спасили, Тибул. Това не е Тибул. Доктор Гаспар не познава Тибул. Тибул е бял човек, а този е черен. Ха-ха. Ти не познаваш Тибул, слог. Черен Тибул, аз не можах да те позная. А ти чули какво каза доктор Гаспар? Че аз съм била куклата на наследника Тути. Доктор Гаспар греши. Слог не е кукла. Слог е моя малка приятелка от цирка. Слог е артистка. Кажи му само, колко пъти сме вървели с тебе по въже? Да. Да, сега си спомням. Разбира се, това е момичето, което искаха да набият слугите на злата старица. Да. Но лицето на слуг поразително прилича на личицето на куклата на наследника Тути. Поразително! Това е просто
Удивителна прилика. Или, както казват в науката, феномен. Вече съм бе. Аз нямам куклата на наследника Тути. Тримата шишковци ще ме накажат жестоко. Няма защо да ви наказват. Как така? Ти разбираш ли ме, Слък? Мисля, че... Е? Разбира се. Аз ще бъда кукла. Какво значи това? Слок е артистка. Днес тя ще изпълни ролята на куклата на наследника Тути. И още нещо. Слок, ти знаеш ли, че оръжейният майстор Просперо е затворен в желязна клетка в двореца на тримата шишковци? Да. Ти трябва да освободиш оръжейния майстор Просперо. Но как, драги ми ти бол? В двореца има таен тунел. Просперо може да избяга през него. Входът на този таен тунел се намира в най-големия казан на дворцовата кухня. Ти си смело и съобразително, момиче Слок. Намери Просперо и му покажи тунела. Запомни. Тайният тунел започва от най-големия казан на дворцовата кухня. Аз съм готова, Тибо. Аз отивам отново при бедните хора. Пак вдигаме въстани. Наследник, аз излекувах вашата кукла. Както виждате, не само и върнах живота, но я направих много по-интересна. Тя получи великолепна нова рокля и най-важното, аз научих вашата кукла да говори, да съчинява песнички и да танцува. Какво щастие! С наука неизвестна разгорил тигела жар. Възкреси ме, знай чудесно, докторът добър Гаспар. Погледни, аз се усмихнах. Чуваш ли? Въздъхнах аз. Тъй животът ми затихнал, се пробуди в мен за час. Цял живот до сетни сили дирихте в този свят жесток. Не забравяй ти, мой мили, твоята сестричка Слук. Не забравяй ти, мой мили, своята сестричка Слук. Доктор Гаспар, вие изпълнихте нашата заповед. Сега имате право да искате награда. Нашият секретар е готов да запише вашето желание. Вчера на площада пред съда построиха 10 ешафота за екзекутиране на възстаналите. Да, ще ги екзекутира днес. Моята молба е, аз моля да подарите на всички пленници живот и свобода. Аз моля да се отмени наказанието и да се изгорят тези ешафоти. Дявол да го вземе. Тази молба е престъпна. Как може да искате такова нещо? Аз искам да се подари живот на всички осъдени на смърт. Аз искам да се изгорят ешафотите. Не. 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 За нищо на света. Те трябва да бъдат наказани. Те ще бъдат наказани. Тогава нека куклата умре. Куклата ми... Куклата ми пада и умира. Ето, виждате?
куклата отново ще изгуби живота си. Механизмът, затворен в нея, е твърде чувствителен. Тя съвсем ще се развали, ако вие не изпълните молбата. Мисля, че господин наследникът няма да бъде много доволен, ако куклата му се превърне в ненужна розова дрипа. Изпълнете молбата на доктора! Изпълнете молбата на доктора! Аз няма да ви дам куклата! Добре, добре, наследнико наш. Ние обещахме да изпълним вашето желание и го изпълняваме. Отменете екзекуциите. Гвардейците да запалят ешафотите. Арестуваните въстанници да се пуснат на свобода. Питай сладкишите. Аз се казвам Слог. Опитай сладкишите, Слог. Те са великолепни. Виж, пчелите ги вземат за цветя и кацат по тях да събират мед. Благодаря. Опитай ги, ще ти харесат. Но аз съм кукла. А нима куклите не ядат? Дай ми едно мъничко парченце. Ах, колко е хубаво! По-рано ти не искаше да ядеш. И беше така досадно да закусвам сам. Пъти, какво е това? Кое? Не чуваш ли? Прилича на часовник. Ти имаш ли часовник? Не, не, не е часовник. Така бие моето сърце. Аз имам желязно сърце, защото трябва да стана железен човек. Железен управник. Такава е волята на тримата шишковци. То ти, защо никога не играеш с деца? Забранено ми е да се срещам с живи деца, за да не стана като тях. Аз ще бъда държавен глава. Трябва да бъда строг и суров. А защо никога не се усмихваш? На хората, които ме заобикалят, е забранено да се усмихват. За да не се усмихвам и аз. Но аз не мога да се мръща непрекъснато. Ти си кукла, Слог. Ти можеш да правиш каквото си искаш. Мен всеки ден ме водят на разходка в менажерията, когато хранят животните, за да гледам как тигрите разкъсват малки сърни. Как блата гълта жив заек. И да слушам страшния рев на зверовете, за да стана жесток като звяр. Но аз не искам да бъда жесток. Не искам. И няма да стана жесток. Знаеш ли, Тути, когато лежах болна при доктор Гаспар, аз сънувах странен сън. Присъди ми се, че от кукла се превърнах в живо момиче. Да, и като че съм циркова артистка. Циркът ми пътува от място на място, обикаля панаирите, а аз ходя по въже, танцувам, правя трудни акробатически номера, играя различни роли в пантомимите. Ето така, виж? Ето така. Колко си смешна, Слог. Защо сега се натъжи? Усмихни се. Иначе ще се натъжа и аз. Освен това, сънувах, че свиря валс с кайсиеви костилки. Как се свири валс с кайсиеви костилки? Ами вземаш костилката и я търкаш върху камък, докато се пробие дупчица. А ти не си ли виждал свирка, направена от кайсиеви костилки? Не. Аз мога да свиря валс не само на костилки. Мога и с ключе. С ключе ли? Аз имам ключе. Ето, вземи го, опитай. Защо носиш това ключе в пазвата си? Министърът ми го даде. Той е от една клетка. В моята менажерия. Ти ли държиш ключовете на клетките от менажерията? Аз пазя само този ключ. С него е заключена клетката, в която е затворен предводителят на въстанниците, оръжейният майстор Просперо и клетката на най-кръвожадната пантера.
Посвири ми малко с това ключе. Ти свириш толкова хубаво, Слак. Ти не си вълче, както говорят хората. Ти наистина си добър. Лека нощ. Та брада ме погледна с едното око и бързо го затвори, преструва се на заспал. Слук! Кой може да бъде? Папагалите не знаят моето име, а другите животни не могат да говорят. Слук! Кой ме вика? Най-сетне, ти дойде, Слук. Аз знаех, че ще те видя. Здравей, Просперо! Аз дойдох да те освободя. Аз... Не съм Просперо, Слок. А кой си ти? Откъде знаеш името ми? Аз те познавам още когато беше съвсем малка. А, защо си толкова страшен? Ти човек ли си или горила? Моята история е дълга, Слок. Ела по-насам. Приближи се, не се страхувай от мен. Вземи тази дъщица. На нея е написано всичко. Искаш ли да ти отворя? Ела с мен. Не мога да изляза, Слок. Нямам никаква сила. Аз скоро ще умра. Ти си пораснала. Отслабнала си. Имаш печално личице. Знаех, че ще те видя преди да умра. Вземи. Но кой си ти, човече? Той умря! О, горкият! Какво ли пише на дървената плочица, която ми даде? Фенера изгасна! Фенера! Някой влезе в менажерията. Краци, бунтовници! Тръщи ги! Горе, горе, там е дървото. Виждам го между клоните. Дръщи го! Наистина, горе има нещо розово. Глупец! Това е папагал. Излетял я от клетката си и кацнал на върха на най-високото дърво. Трябва да го свалим. Той е изпопашил всички зверове. Верно. Вурм, ти си най-младия между нас. Качи се горе и свали тоя папагал. Знаеш ли как хапят папагалите? Страхливец. Аз съм гвардеец, не съм птицелов. Чакайте! Чакайте, чакайте! Не закачайте папагала ми! Не го пипайте, не го треволе! А какво трябва да направим, господин зоолог? Този папагал се разкреща и разбуди, че и разтревожи всички животни. Лаура е моят най-добър папагал. Той винаги капризничи, не му се седи в клетката. Лаура! Лаура! Лаура!
Папагалът обича да се отнасят към него ласкаво. Отстранете се, господа гвардейци! Аз ще се кача на дървото и ще прибера Лаура. Това! Това е дявол! Дявол! Готият зоолог. Добре, че увисна на сухия клон. Ако не беше увиснал, щеше да се убие. Какво става тук? Какъв е този шум? Кой е на дървото? Господин зоологът се покатери на дървото да улови папагалът Лаура. А папагалът се превърна на дявол и укачи зоолога на сухия клон. Глупак! Кой е глупак? Всички! Извънредни известия! Извънредни известия! В града има размирици! Гимнастикът Тибул събира войска от жителите на покрайнините! Много гвардейци са се присъединили към тях! Миньорите отказват да слязат под земята! Селените воюват с богаташите! Тези неприятни известия ще ме погубят! Аз на гребе! Копчето на ризата ми се впи в гърлото ми! Коланът ми се скъса! Господа Шишковци! Бягайте! Спасявайте се! От тук виждам, че дяволът освободи Просперо, а Просперо отвори клетката на най-кръвожадната пантера. Той води пантерата към вас! Просперо! Пантерата! Просперо! Пантера! Бягайте всички! Спасявайте се! Просперо води ми този пистолет, Суок. Да. Аз вземам другите два. Добре. Да вървим. Кой е най-късият път към кухнята? Ето тук. Така. По-бързо да намерим голямата тенджера, която е входът на тайния тунел. Ето я дворцовата кухня. Господа готвачи, острете по местата си, никой да не мърда. Къде е най-голямата тенджера? Ето та най-голямата печка. Просперо, спускай се! Аз идвам след теб. Не се бави! Просперо, спасе! Заловете куклата на наследника Тути и ме чакайте тук! Къде е наследника Тути, господин възпитателю? Наследникът Тути спи, господин министър. Не бой се, Слок. Изпълнявай каквото ти кажа. Но кой сте вие? Обикновен войник, но съм на страната на народа. Оръженият майстор Просперо избяга от двореца на тримата шишковци с помощта на куклата на наследника Тути. Наследника Тути спи, господин министър. Влез в тази малка стаичка, Слок. Това е кутията на часовника в съдебната зала. Сега куклата, Слок, ще бъде изправена пред съда на тримата шишковци, за да не се намеси в този съд. И да я спаси, наследникът Тути трябва да бъде приспан тълбоко. Налейте внимателно по хото му 10 капки от тази течет. Да, да, слушам, господин министър. Една, две, три. Днес аз намерих истинската кукла на наследника Тути и сега ще отнеса нея на тримата шишковци. А ти чакай тук, да не шавнеш и на друг няма да се обаждаш. Благодаря ви. 8, 9, 10. Достатъчно. Сега наследникът Тути ще спи непробудно. 3 дни, 3 нощи. Няма кой да спаси проклетата кукла. Гвардейцът с куклата на наследника Тути след мен? Слушам. Ето виновницата. Съдете я. Как взе ключа? Как измами стражата и влезе в менажерията? Как пусна престъпникът Просперо? Тя мълчи. Прекрасно. Толкова по-зле за нея. Толкова по-зле. Повикайте свидетелите.
Единствените свидетели са моите папагали. Те имат остро око, чуден слух и великолепна памет. Сигурен съм, че те са видели и запомнили всичко. Повикайте, който иде от моите папагали. Например, Лаура. Повикайте, Лаура. Тук съм. Скъпа Лаура, повтори пред господарите всичко, което чу тази нощ при клетката на престъпника Просперо. Всичко стана така. Коя си ти? Аз съм Слог. Защо ме събуди? За пръв път бях заспал. Изпрати ме Тибу. Толкова съм доволна, че си жив. Дойдох да те освободя. Моята клетка е здраво заключен. Аз нося ключът на твоята клетка. Ах, подло момиче! Ти си откраднала ключа от наследникато ти и си пуснала оръжейния майстор Просперо. Сега е ясно всичко. Сега е ясно. Ясно е. Измамницата се осъжда на смърт. Какво беше това? Не беше ли снаряд? Народът атакува двореца на тримата шишковци. От где народът е взел топове? Артилеристите преминаха на страната на народа. Предайте се, шишковци! Народът победи! Свърши се царството на дебелите богаташи и лакомниците. Целият град е в ръцете на народа. Моля ви се, ни закачайте и ние... Ние няма да ви закачаме. Вече няма да ви принуждаваме да работите за нас. Граждани, ние победихме тримата шишковци. Сега ние ще работим сами за себе си. Всички ще бъдем равни. Всички ще бъдем сити и богати. И ако ни стане зле, ще знаем, че няма никой да тластее в това време, когато ние сме гладни. Днес е денят на нашата победа. Гледайте как сияе слънцето. Слушайте как пеят птиците. Запомнете този ден. Запомнете този час. Часовникът е спрял. Часовникът спря, защото аз скрих в кутията му Слог, а дадох на тримата шишковци куклата. Отвори часовника, Слог. Покажи се. Аз съм. Мили хора, моля ви, спасете Тути. Къде е Тути, господин министре? Аз съм на вашите услуги, господа. Тези мерзавци, тримата шишковци, ме накараха да дам приспивателно на наследника Тути, за да няма кой да спаси куклата Слог. Сега той ще спи 3 дни и 3 нощи. Какво приспивателно му дадохте? 10 капки от това шишенце. Аз ще събудя малкия Тути Слог. Как се снема месеци и звезди, как от камък мляко се цеди, как се хваща за опашка звяр, знае само докторът Каспар. Ела да танцуваме, Слог. Ще танцуваме, но нека първо прочета какво пише на дъщената плочица, която ни даде тук. Вие бяхте двама. Сестра и брат, Слог и Тути. Когато навършихте 4 години, върдейците на тримата шишковци ви откраднаха от родната къща. Аз съм Туп, ученият. Мене ме докараха в двореца. Тримата шишковци ми показаха децата и заповядаха. Ето, виждаш момичето, направи кукла, която да не се отличава от него и да расте като живо. Не знаех за какво беше потребно това, но аз бях голям учен и направих тази кукла. Слог навършва 5 години и куклата също. Слог ще порасне хубаво и печално момиче и с куклата ще стане същото. А после ви разделиха. Тути остана в двореца с куклата, а Слог дадоха на един пътуващ цирк. След това тримата шишковци ми заповядаха: извади сърцето на момчето и му направи желязно сърце. Аз не се съгласих. Казах, че не бива да лишаваме човека от неговото човешко сърце. Тогава те ме затвориха в клетка и започнаха да внушават на момчето, че сърцето му е желязно. То трябваше да повярва и да стане жестоко и сурово. Прекарах между зверовете 8 години и
и самият аз заприличах на звяр, но не ви забравих. Моля ви да ми простите. Прости ми, Тути. Прости ми, Слог. Слог, сестрички!